Направо превърта играта, не му се вярва на този сонар, какво се случва, хора. Здравейте, твичери! От Deeper ми изпратиха да тествам тази джаджа. Сега ще видим с какво е по-различно от стария Deeper, който го тествах в предишен клип. Интересното тук е, че има Chirp технология. Chirp Plus се казва модела. В първи път в безжичен сонар се вгражда тази технология и това ще е интересно, защото до сега го имаше само при лодките. Сега ще може и ние да мятаме от брега. Стария почти не го използвах, сега ще видим новия. Правих тестове на стария, търсех дружбенското чудовище с него в езерото на Дружба. Сега ще видим с това, което го дава, че е много по-прецизно, много по-точно. С точност до 1 см отчита всичко от дъното нагоре, така че може да се видят и легнали риби. И въобще е супер интересна джаджа, иновативна, която предполагам, че е по-добра. Няма да си губим времето с характеристики, директно анбоксваме и отиваме да го тестваме. Сега, кутията, иначе е един път. Мат с гланц, любимото ми. Това в печата струва една турба пари. Преди като бях графичен дизайнер, любимото ми беше да правя ей такива списаници. Може да го видите, е това. Е това е матираната част, това е гланца. Анбоксваме, тук пише, че има подаръче 60 евро в тая кутия. Отгоре, освен сонара. Над цената на сонара има подаръче за 60 евро. Сега ще видим какви са подаръчите. От няколко дни ми стои тук в килера, пичове. И не съм го разгледал даже, въпреки че ми беше доста интересно, за да го отворя, да го анбоксна пред вас. А бях зверски болен, все още съм, но сега поне мога да говоря, иначе бях без глас, трябваше да ви говоря на мимики и жестове за какво става простата. Ето го заветния момент сега. Отваряме, дано не изпадне, отваряме. Оп. Това е кутията. Това е кутията за сонара. Ей говна, както се казва. Сега ще го видим по-късно него. Това е единия подарък. Това е другия подарък. Сега да видим термоса подарък. Ей, газарик. Тък му се оплаках, че си нямах термосче. Че старото някъде съм го загубил. То силно е в наделин колата да яма. Супер. Черен цвят, веднага му заспива една лепенка на Twitch Fishing, като тия мислиш ще му лепна череп. Пишете отдолу в коментарите коя лепенка на Twitch Fishing да му лепнаш, защото ще го гледате цяла зима този термос. Това предполагам, че е за нощен риболов, да може да виждате сонара отдалеч. Такава имаше и в предишния комплект. Но при нас нощния риболов е забранен, така че не върши много работа. Я да видим това. Бъвче. Прикск. Ау, бъфа е добър. Пичове, бъфа е добър. И материята е зверска. Скоро и аз мисля да направя бъфове, ама не знам откъде да намеря толкова як този. Ей, то бъв за спа. Гледайте сега какво става. Бъвчето направо за спа с шапката. Ако си чуете каква е тази шапка и не сте я виждали до сега, шапката имам бродерия отпред, имам бродерия и отзад. Отзад може си я носите както си искате. Вижте, че с това бъвче направо за спива. Нинджа. За зимата перфектно. Сега ще видим. А, пишете долу в коментарите дали искате да отидем да ловиме на лед. До сега не съм правил такъв клип. Дали ще ви бъде интересно да видите как се чупи леда и падаме с Аделин. И сега, тук всичко си е запечатано. Бандероли, едно друго. Сега ще видим дали бачка със старото приложение или трябва да стегли някакъв нов ап. И след това директно изчезваме на вода. Някакво да ви бага тук. Това е газарски пичове. Ей го на. Въобще брандинга е номер едно. Постарали са се от всякъде. Спор няма. Тия неща съм ги обяснявал в предишния клип, коя дупка за къде се мята, няма да ги повтаряме. Има си две от халкичките, които не трябва да губите. И отдолу е опаковката. Кейсчето. Може да си картографирате целия гьол. Сега ще отидем и ще разучим изобщо всичко. Ето я книжката. До тук с анбоксинга отиваме да правим тестове на място на топката. Ето, свърза се, виждате на 1,4 м, ето там топката, ето тук виждате какво показва. 1,4 м, 16 градуса е водата. Сега ще видим как ще отбележи рибите. Тук си избирате времето, виждате какво е времето, фазите на луната, абсолютно всичко, нали, което е необходимо за риболова. Изгрева залеза,
налягането, в коя фаза е луната също. В коя фаза е луната също може да го видите. И ето, показва дъното, тук почти е чисто. Общо взето рибите са там, а тук вижте, не отчита абсолютно никакво, нищо не отчита. Ето как е. Виждате, да, го кристално чисто. Тук дъното е просто перфектно чисто и е тук чак пада на 2 метра, 2,1. И температурата си остава. Тук може да си водите бележки, къде, какво, как, на коя дата, история. Може да виждате тук история, да си чертаете карти. Изобщо доста има карта, календар, тук може да си разгледате сетингите. Ето, Fish Depth On, Fish Alarm On, т.е. ако има риба ще цъкне. Обаче тук просто е такава дълбочина, че абсолютно няма никакви риби и е заспал на чистото. Всичките риби са в папурите там, които ги виждате. Ето, сега ще пробваме да видим там как е. Виждате там каква е плечината и сега ще почнем да отчита някакви дребни рибки, защото сме в доста голяма близост до самото място. Преди малко дръпнах две риби от там, малко пред папура, просто бяха излезнали дребните риби. И виждате, пред укритията нищо. Рибите бият в самия папур. Тук се работи с много голяма точност и прецизно, за разлика от другия дипър. Защото сега ще отидем и ще се пробваме да го пуснем в, ако не ги изплашиме, разбира се. Оп, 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 оп. Виждате как разгони рибките. Я да видим, да, ето, от тук пък учете някакви дребни рибоци, може би са това, не знам. Но виждате как пръсна рибите точно там, дето съм фърлил топката, хора. Точно дето хвърлих топката и точно там има риби. Сега ще се пробвам да го хвърля вътре в там, където скочиха рибите, да видим какво ще отчете. И ако го хвърля върху водораслите, самата топка какво ще отчете. Ми е много интересно. И дали ще отчете нещо. Ето, буквално видяхте как скочиха рибите. Отчита някаква дейност, виждате. Оп! Точно до него скочи. Сега ако го лапне някоя штука, ще бъде епично, хора, просто. Да, отчита доста дребни риби, се виждат тук. Ето ги. Точно на тая дълбочина, вижте какво става. Тук нямаше никой, в момента в който хвърлих буквално в папурите там и почнах да отчита. Там се държат рибките. Ето какво се случва тук. Има игра в самите папури, виждате, хоп, хоп, хоп. Ето тук вече доста по-добра картина го изкара. Може би тук ще ни помогне Геннадий да разчете точно какво. Той е по-добър с дипърите от мен, аз много рядко го ползвам. Може би той ще разчете правилно тази карта на това, което виждам аз в момента, точно в тези клечки. Сега ще се пробвам да метна още по-навътре в другите клечки. Буквално съм метнал в папурите, хора. Там би трябвало да гъмжи. Ето, вижте какво се случва. Basic. Ето, гледайте какво се случва, за да може да видите Basic картата. Ето, гледайте какво става. Гледайте какво се случва вътре. Направо гъмжи от риби. А дори намърдам. Тая част. О, там изпляска много голяма штука, хора. Още малко ще си поиграя с дипъра и направо отивам да видя да лова риби. Ето, гледайте, самите папури мърдат. Вижте, самите клечки мърдат тук долу, просто ври от риби. Ето я, тук се мръдна. Тук е фул и с штука. И с мирна риба, хора. Е, там ще го изпляскам и гледайте какво става са. Дъно не е достатъчно плитко.
Гледайте какво се случва сега тук. Почва се. Буквално в самия папур аз ги виждам как се блъскат. Развидете ли колко риба има тук? Защото се блъска. Гледай тук, направо се побърка сонарчето. Нещо, буквално нещо не спира да гони. Сонара направо се побърка, защото тук отдолу просто ври от мирна риба и съответно от щука. Щуката я гони здраво. Направо превърта играта, не му се вярва на този сонар, какво се случва, хора. Фуе. Точно ето тук, виждате, това петно е жмел. Почна да пищи сонара нон-стоп. Е там гонат щуката. Тук, както си седят рибите, ето да, активизираха се щуките. Но много интересно, че очите на 1 метър дълбочина и 16 градуса, тук водата е по-топла, отколкото там, отколкото по-навътре. И затова рибата се набила плътно в папура. Даже щуките, които хванах, някои от тях ги хванах с фиша вътре в самия папур, което стана интересно. Навътре, колкото и да търсих със сонара, няма никакви риби, а тук просто е жмел. Под тия водорасли, хиляди дребни каракутки и няма се изстрелват щуки отвътре и ги пръскат. Може би това, което са по-големите риби, които се виждат на сонара, са точно това. Та доста доволно си работи сонарчето. Ако не може да четете по водата и по местата, на които са рибите, би ви било полезно. Но определено се губи време с него, докато търсите. Аз предпочитам, нали, се да обавям с примамка. По-скоро за костури би било много полезно да не си губите времето да ги търсите. Ако са единични бройки, примерно хванете 1-2 часа да стоите на едно място, защото си мислите, че са там. Ако ги видите с сонара и видите, че пасажа е гъст там и си заслужава да се настоя. Това направо се побърка. Добре, хора, това беше от мен. Пишете в коментарите дали видеото с Deeper-а ви е харесало и дали искате да правя още такива видеа с тази интересна топка. А сега да отиваме да ловим щуци. Обаче е малка риба. Бебенце. Първият път почукна и вторият път удари. Его е. Обаче бебе шок. Напиш се с леката глава. Тук като за 2 метра, тая глава е перфектна. Ей го бебе шока. Пробах и с 16 грама глава. Виждате къде го ударила първия път в главата. Сега ще ги пробвам пак на фиша, щом удрят на него. Много интересно, първия път само почукна така 2-3 пъти, иначе това, което правя е оставям го да потъне надолу напълно, след което правя 2-3 оборота и го оставям пак долу, без да пипам върха изобщо. Е това движение и го оставям да чукне пак по дъното. Оп, още един удар имах, злобен. Тук са. Ето, тая е по-хубава. Показах ви как става, хора. Тая е по-хубава. Ох, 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 ох.